Моля, видео. Внимавайте вие, читатели и слушатели, роде български, които обичате и имате при сърце своя роди, своето българско отечество и желаете да разберете и знаете известното за своя български роди, за вашите бащи, прадеди и царе, патриарси и светии, как изпърво са живели и прекарвали. За вас е потребно и полезно да знаете известното за делата на вашите бащи, както знаят всички други племена и народи, своя роди език, имат история и всеки грамотен от тях знае, разказва и се гордее със своя роди език. Така и аз ви написах подред това, което е известно за вашия роди език. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Твърде много обикнах българския род и отечество и много труд употребих да събирам от различни книги и истории. Докато събрах и обединих историята на българския род в тая книжица за ваша полза и похвала. Написах я за вас, които обичате своя род и българското отечество и обичате да знаете за своя род и език. Записвайте тая историйца и платете. Нека ви я препишат, които умеят да пишат. И пазете я да не изчезне. Свети Паисий Хилендарски, често наричан още Отец Паисий, е български народен будител и духовник, автор на история славяно-българска. С изразените в труда му идеи за национално възраждане и освобождение на българския народ, той става основоположник на българското възраждане. Канонизиране за светец на православната църква. Сведенията за живота на Паисий се изчерпват почти само с автобиографичните му бележки в единствената му сигурна творба – история славяно-българская. Роден е през 1722 година в Банско. Не е учил нито граматика, нито светски науки. През 1745 година отива в Хилендарския манастир, където по-късно е иеромонах и проигумен. С много труд, 2 години събира материали, за тази цел ходи и в немска земя и започва да пише българската история, която завършва през 1762 година в Зографския манастир. При обиколките си из българските земи като таксидиот носи и своя труд, за да се преписва и разпространява сред българите. Паисий Хилендарски е олицетворение на прехода от българско средновековие към епохата на национално-освободителното културно и политическо движение. Създаването на история славяно-българска по времето и при условията, в които той живее, е изключителен граждански и книжовен подвиг. Подтикван от патриотизъм и от тревога за съдбата на българския род и език, чрез своята книжица, като възкресява славното минало на българите, Паисий се стреми да събуди народностното им съзнание, да им внуши, че имат основание за високо национално самочувствие и гордост –